Здравейте, сега ще покажем на нашия татко как оправих компютъра от онова, дето казваше, че Windows му да е развален. Така, татко, първо виж, че тук това нещо го няма. Ето е тук, нали го гледаш, че го няма. Така, сега ще кажа как го направих. Влизам и в старт, компютър. Сега отиваме в диска, където пише Чи. Ето тука. Сега трябва да намерим папката Windows. Ето е тука. Сега трябва да намерим System 32. Ето го. И сега трябва да намерим 3 файла и трябва да им сложим на всеки един файл OLD. Така, първият файл е... Чакайте малко да го намерим. Ето този. И тук пише DLL. И аз направих вместо DLL го... OLD трябва да напишем. OLD. И така на всеки един файл. Другия файл ето този, където пак пише DLL, пак трябва да го направим OLD. И последния, ето той, дето пак пише DLL, обаче трябва да го направим OLD. Така. След като направим това, трябва да излезем от тука. Чакайте малко, защото компютъра е малко бавен. Така, след като излезахме от всякъде, трябва да рестартираме компютъра. Но няма да го рестартирам, защото не ми се занимава така. Като го рестартираме и после трябва да влезем пак на същото място и да ги изтрия тези три файла, дето ги кръстих така. Трябва да ги изтрия. После трябва да влезна ето тук Esegoi. Тук пише regedit. Окей. Сега тук някои неща ще ги махнем. Това е Registro di Sistema, се казва. Така, ние трябва да влезем в това. Key Local Machine. Правим плюсчето, Software. Трябва да направим Windows. Чакайте да видим къде е Windows. Ето го тук Windows. Install трябва да намерим. После махаме. Трябва да го престартираме още един път, обаче пак няма да го направя. Защото вече нали съм го направил, само ви обяснявам как ще прави. И вече всичко се наред, ето. Това вече го няма този проблем.
И Windows вече се научих как мога да сложа Windows 7, обаче татко трябва да ми даде някаква сума в брой. Така без пари не ми се иска да го направя, разбирате ли? Ай, чао! Другия път татко, ако дава парите, ще ме направи Windows 7, пак ще направи видеоклип. Ай, чао! Приятно ми беше.